най-старите. Това е комплимент за арабите, когато завладяват цяла Северна Африка, Египет, Тунис, Алжир, Марокко, Мавритания, стигат чак до Атлантическото крайбрежие. Когато основават един град, първите три сгради, които се правят, са естествено джамията, двореца на султана и университет, където да се образоват младите хора. Било то в богословие, макар и че тогава е имало само богословие. И вече медицина, география, архитектура и всички други насоки. Така че в тези ранни средновековни векове, когато в Европа са преследвали всички инакомислещи хора, било църквата преследвала философи, учени, Галилео, Галилей, Коперник и така нататък. Чували сме ги, няма нужда да ги изброявам. Са били преследвани в Европа, изгарени на клада, то тук в ислямския свят всичко това е било отворено за развитие. Може би бедуините, които идват от арабския полуостров и налагат исляма 7 век след Христа и основават града Кайро, осъзнават, че са неграмотни скотовъдци, но се вземат територии на стари цивилизации, има какво да научат от тях. И тогава е имало наистина много повече свобода за всякакви религиозни учители, учения, философии. Никой не е бил преследван. Това е времето и на Омар Хаям, станал прекалено популярен последно време и в България, който имал, може да се каже спокойно, атеистични възгледи към живота. Казва, че всичко, което ни се случва, е в резултат на нашите действия или на случайността. Със сигурност не е бил гледан с добро око от имамите в джамиите, но едно е да ти гледат с лоши очи, друго е да ти изгорят на клада. Разликата е осезаема. Музей от дясната страна на съвременната култура и изкуство на Египет, в който просто по нужда се съхраняват в момента мумиите от стария музей. Новия музей все още не е отворил. Непрекъснато пускат. Те не са лъжливи новини, просто отварят някакви зали в Великия египетски музей, покрай който ще минем. Той се намира близо до пирамидите. Обаче това са такива показни откривания, където поканват само журналисти, VIP гости, да направят снимки, да се дигне шум, но официално все още новия музей не е отворен. Ние ще посетим стария исторически музей, което не е никаква загуба, защото пък хващаме последния влак. Стария исторически музей е построен от французите 1900 година, колониалната епоха. Сам по себе си самата сграда има чар и атмосфера. Верно, доста е разхвърлена, поизпразнена, но все пак едни от най-важните артефакти, златната маска на Тутанкамон,